Музикални изкушения. Шоколад по радио София. Сега ще ви срещнем с нашумялата напоследък underground банда Парапланер, която ще представи първия си кратко свирещ албум, носещ името Tune Stokers. На гости сега в Шоколад са ни и трима от членовете на групата — Мариета Куйнарска, Георги Денчев и Яна Дончева. Здравейте! Парапланерът днес ви довя в студиото на Шоколад. Добре дошли! Да започнем с името на албума. Tune Stokers. Какво означава то? Tune Stokers, всъщност, тук малко се заиграхме с името на албума. Изписва се като една дума, но всъщност зависи кой как ще си го прочете. Дали ще бъде Tune, мелодия и Stokers, преследвач, или мариетски как още може да се преведе? Ловец. Или Tunes в множествено число, мелодии, и Stokers, говорещите за мелодии. Така че двузначно е. Да, оставаме на всеки да си го преведе както иска. А на вас коя интерпретация повече ми допада? Кое би ви се искало да бъде? И в двете намираме по нещо наше. Албумът е от 6 песни. Точно. Всичките са авторски. Кажете ни, всички се събирате заедно и пишете песните, или всеки дава идеи по-отделно, някой измисля песен, предлага? Как става процеса по създаване на един албум, който, държа да отбележа, ви е първи? Точно така, да. Дебютен, да. Първа рожба, както се казва. Нека споменем всъщност как се създава албум и как се стигна до Tune Stokers. Ами... В някой път заедно пишем нещата, някой път по-отделно. В повечето случаи някой от нас има идея или за музиката, или за текста, или за хармонията, и оттам нататък споделя с останалите, събираме се и обмисляме заедно как да се развие нататък парчето. Един от основните хора, които пишат музиката в нашата група, това е нашия вокал и бас-китарист Александрина Александрова. Която, за съжаление, която сега... в момента не е с нас. Но надяваме се, ни слуша и ни гледа на нашата камера. Да, със сигурност. Трябва да кажем, че всъщност и всички текстове в албума, изобщо всички текстове на всичките ни авторски песни са нейни. Казвам на всичките ни авторски песни, защото не всички наши песни са включени в албума. Колко песни има в албума? Нека споменем и това. В албума има 6 песни, 3 на български, 3 на английски, иначе ние имаме 9 авторски композиции. А как всъщност успявате да обедините толкова много стилове в едно? Зачитам: джаз, сол, хип-хоп, реге, R&B, фюжън звучене и електронен звук има във вашите песни. Една такава голяма колаборация. Това се случва естествено при нас. И за нас е скучно да свирим само в един стил. И всичко се случва от само себе си. Това е... Кой по какъв начин допринася? Знам, че всички се занимавате с различни музикални инструменти. Всички слушаме различни стилове, слушаме и еднакви стилове. И това е колаборацията. Кой на какво свири, нека кажем сега? Аз, Яна, свиря на флейта, на саксофон. Аз, Жоро, на барабани. Аз съм с клавирите в групата и остава Алекс, която бас е вокал. И глас. Да. Бас и глас. Бас и глас. Хем са римуват, хем са и важни. Част от имената на вашите песни са комари, есен, пчела. Само част. Инспирирани от ежедневието ли са и как ви хрумват всъщност текстовете? А, може би най-добре може да отговори Алекс, който, за съжаление, не е тук. Имаме и за слон. Имаме си слон, да. Например, за комарите може да се каже така, че е от много отличен опит. Тя така споделя от безсънни нощи. Но да, за съжаление няма как в момента ние да отговорим на този въпрос. А есен? Кажете ни малко за тази песен, която ще чуем и само след малко. Есен, най-новото е, че има видеоклип. Да, много сме горди с нея. Това е единствената песен от албума ни, която до този момент има клип, който излезе преди една седмица. Топъл. Добре, предлагам сега да чуем песента Есен и ще продължим разговора си с група Парапланер тук в ефира на Радио София. Идва.
Идва бавно и стъпва по брега. Тя е жена на средна възраст, с оранжева коса. Краде така следваща минута и не бърза тя към дъжда и към жълтите листа. Та-бам-бау, и тя сама не знае, не знае за това. Как така всяко лято свършва с нейната дъга, че след това всичко сякаш спира и стои така, и спи, и чака пак така, чак до пролетта. Мисълта, тя отново тръгва бавно из града, сред топлина, сякаш че отлита и ни гледа отстрани. Погледни, влюбена в морето и в пролетта, тя стои с нас на плажа и мечтае за слънчеви дни. Та-бам-дам, тя сама не знае, не знае за това. Как така всяко лято свършва с нейната дъга, че след това всичко сякаш спира и стои така, и спи, и чака пак така, чак до пролетта. Което чухме току-що в ефира на Радио София беше песента «Есен» в изпълнение на група «Парапланер», които са и днешните гости в «Шоколад». Тази песен е част и от албума им «Tune Stalkers», чиято премиера предстои съвсем скоро. Кога е? Заповядайте, нека слушатели да заповядат на 24-ти, това е този четвъртък, 24 ноември в Mixtape 5 в малката зала. От 8 часа там сме, ще си имаме подгряваща група, The Bedlam Club. Много готини музиканти, правят страхотна музика, много ги харесваме. С нас на сцената пък ще се качи нашия музикален продуцент, нашия музикалния продуцент на въпросния наш албум, Константин Кацарски, Кокъм Аз Джаз, познат ни от много групи, като Блубало, например. И... още нещо. Много, много се вълнуваме, готвиме се усилено. Мисля, че на слушателите ще има много интересно. За какво шоу да се подготвим? Изненади ще има ли? Ще има изненади. Само малко да споменем. Една. Да речем, че специално сцената ще изглежда малко по-различно от това, нашата което... Нашата визия също ще бъде много различна. Точно така. Постарали сме се. Постарали сме се. Вълнувате ли се и колко време ви отнема подготовката всъщност по организацията на концерта? Вие имате опит с много концерти, но с какво този е по-различен за вас, чисто емоционално? Много се вълнуваме и се готвим, усилено за този албум се готвим, може би, половин година поне, но всъщност, като се замислим, ние се готвим откакто въобще работим заедно. А вие работите от 2014 година, да, ли така? Да, близо две години вече свирим като група и бихме могли да кажем, че всъщност то готвенето започва откакто ние всъщност свирим заедно. Така че... Но по някакъв начин този концерт определено ни е по... по-специален. Защо да дойдем да ви слушаме, да ви гледаме, да ви подкрепим? Така един последен апел към нашите слушатели.
Елате, аз съм сигурна, че ще се забавлявате. Сигурна съм, че всеки ще може да открие в нашата музика нещо, което ще му хареса и мисля, че ще продължи да ни слуша и занапред. Страхотно, благодаря ви много за това гостуване в Шоколад тази вечер. Това бяха група Парапланер.